човек, ще ви разкажа една история. Значи, отивам аз на физическото, играем си, нали, там пинг-понг с моите приятелки, нали, в салона. И какво става? Нараних се. И от нищото се нараних. Как може да е възможно това? И буквално ще е сняг, защото мисля, че вместо дъжд ще вали сняг. Ето как се нараних. Ето, точно на средния, на лявата ръка. Буквално аз даже не знам как се нараних от нищото, като аз даже само гоних пинг-понгската топка. В смисъл, топката за пинг-понг. А пък да ни казвам за една наша ученичка, се е побукала тук устните, тук се е отцепила кожата, тук е подуто, а пък тук и течеше кръв. Мале, пълен ужас беше. Направо не е с мене да ви покажа, нали, как е, що е. Тъй, че аз това за първи път го виждам. Аз като бях с пукната устна и тука. И аз си мислех, че това завинаги ще ми остане, но не беше така. А накрая беше просто, че седнах като по-големите момичета, дето са с по-големи устни. И същото и аз много ревах. Не знам с какво, направо му беше страх. И аз като бях малка съм го имала това. Обаче то помага след направо. Направо даже не знам моята съученичка как знае това. Ама направо беше пълен ужас. Не ти беше и тук цялата цепена кожа направо. Направо не мога да повярвам как може това нещо да се случи на мене и на нея. Направо пълен ужас. Ужас казвам. Това ми беше влога. Не си мислете, че съм болна. Не съм. Това просто е от студа. Сега чакаме да бя асансьор. На третия етаж. Чудесно.